Вече в ефир сме ли сме? Да, в ефир сме. Тръгвай. Добре. Ла. Здравейте. Ето ме отново. На машината. I love you, Иса. Пак са я запълнили. Да пусна монетата. Да. Добре, този път да успея. И после ще такова грабя. Гориво. Бензин. Да, супер. Но за какво ми? Вече оженявам. Но пък си изкарчих парите, пък тук няма вода. Единственият вариант е това. Апки, какво да правим? Щом има това? Добре, ще го спия. Майса, вече не държа. Добре. Отиди и му кажи за нищо. Чао. Добре. Извинете. Така. Остава само малко да зяпам тази машина. Кой беше? Хей, кой го прави? Който да престане, дразнещо е. Майк. Кой го прави по дяволите? Дразниш ма? Който е той? Цили. Майса и повече. Аз не тъща тук. Разбрали ма? Бе? Извинявай, ще те оправя. Една секунда. Така. Съжалявам. Но иначе, как се чувстваш така с черно чиксо? Благодариш ми. Чао, до нови срещи. Вече, това си беше много странно. Вече няма какво да правя на тази машина. Не, слънцето много ме напече. Пече ми това гадно слънце. Той ме преследва. На където и да отида, той е при мен. Дори отгоре на машината ме следва. Чакай малко, какво ме показваш вътре в машината? Това? Я стига. Добре, престана най-после, ама много ме дразнише. Днеска не е пъвте. Какво по дяволите беше това? Пак лайна. Те лайна вече не ми харесва чак толкова. Чакай да те оправя много си красиво. I love you, Will. Какво правиш? Зеленото чудовище. Да, може малко да дойдеш. Тъкмо ще милто. Добре? Хайди. Не толкова. Чао. Това беше вече прекалено. Извинявай, но ще ми направиш ли настройките на таблета? Да, сам. Ето, вече ти е включен. Благодаря, че ме оправи паролата. За нищо. Чао.
Днеска е много щур ден. По-щур и от вчера. Да. Наистина е по-щур и от вчера. Къде панаха тези два розови делфина? Ама това се много срам. Вижте, това розови делфина. По-добре да си ги прибера. За мен си носа от хартия. Но не ме трябва. О, здрасти, брат. Ко правиш? Ами, нищо. Ти ко правиш? Ами, аз нищо. Искаш ли поздравани? Да, обичам го. Ко става, бебе? Ти ко правиш? Нищо, днеска ми е много странен ден. А ти? Ой, на мене днеска ми не питай колко странен. По-странен е сигурно и от твоя. Не, моят е толкова странен. Валяха лайна. Йоу, без да иска ги доказ. Аз ги ям. Виж. Ням. Ио, ти ги зяде, но поне почисти. За нищо. Чао, братле. Чао. Къде са се това трънчене? Изнервещо е! Престани! Днеска си е много хубав ден. Но също и много странно. Да, наистина си е така. О! Катастрофирал мотор. Какво пък не? Ще го покарам. Но преди това. Чао! И също, чакай малко, стой! Тръгна си по хавата. Ако имате идеи за нови клипове, пишете в коментар. Чао! Ела ми по дяволите! О, не, язията на грешната! Не! Не се чувствам добре. Пишете в коментари за нови клипове. Чао, като се